стадиона сме, тук където около 50 души засаждаха миналата есен дръвчета. Миналата есен. Или пролет, не помня. С директното разрешение на кмета тези строителни отпадъци или какви са, не ги знам. Вижте къде са изсипали. Защото това не искам да го квалифицирам, ама някой ще се изразя дребно създание. Много добре знае къде се изхвърля бокуците. За какви каменни блокове става дума, бетонни? Изсипани точно където сме засаждали с ученици, с хора, възрастни, всякаква възраст от град Свищов. За да добиете представа къде сме всъщност, това е точно на стадиона. И за да добиете представа къде, съвсем спокойно са можели да се изсипят бокуците, тия гадни коперета. Сдържах, ама без никакви извинения, гадни коперета. Ето е къде е площадката. Ето къде са изсипали всичките тия мизерии, точно сред дръвчетата. И ето е площадката, широка, свободна, отдолу цементирана, където те не са могли да се изсипят мизериите. Огромна широка площадка. На никого не е нужна. На никого не е нужна. Много искам сега, кмете, да си ме и тук пред мене. Много искам.